все още не е ясно дали водата в Хасково ще поскъпне с 50 стотинки. Повишението е заложено в новия бизнес план на водното дружество, който днес обаче не бе съгласуван от ВИК асоциацията, в която членуват всички 11 общини от региона. От тук нататък документите ще бъдат изпратени в КЕВР, които имат компетентността и правото да вземат решение дали ще бъде или не съгласуван бизнес плана на ВИК, на ВИК ЕООД Хасково. Според въпросния бизнес план, водата в Хасково е трябвало да поскъпва постепенно от 2017 до 2021 година, като достигне до цена от 3,51 стотинки за кубик. Бизнес план е изготвен изключително по изисквания и в рамките на спуснатите разпореждания от КЕВР. Ние не можем да си измисляме и да си вдигаме самоволно цената на водата. Управителят на водното дружество инженер Тодор Марков посочи, че течността в чешмите ни идва изцяло от сондажи, за които се използват помпи на ток. Специално за Хасково имаме три подема. Значи една и съща вода я препомпваме три пъти и плащаме тока. А двете кули са четвърти подем. След като изцяло ни е помпажно, това са помпени агрегати, които работят на тежък режим, денонощно. Междувременно водата на цената не е променена от 2012 година, докато токът е поскъпнал десетократно за тези 8 години. Ние нямаме езовир, нямаме гравитачна вода. Има общини, които имат високопланински езовири, и на тях водата около 50-60% им е гравитачна. Единствената им задача е на тях да намалят налягането. Друга причина за исканото повишение е и вдигането на минималната работна заплата, тъй като 60% от работещите в дружеството вземали именно такава. Марков допълни, че водопроводната мрежа е много стара и амортизирана. Той коментира, че е много трудно загубите на вода да бъдат намалени и добави, че ВИК няма средства за подмяна на мрежата. А бенефициенти по проекти могат да бъдат единствено и само общините.